Здравейте от студио Алекс Бремен. За мен е удоволствие да ви представя новия ми сет, който съдържа бекап за Roland HPD-20. Също така семплите ги имам и по-отделно. Всеки може да си ги нареди така както поиска. Днес ще ви покажа някои от предимствата на Roland HPD-20 с този сет, защото със сигурност има какво да чуете, има какво да харесате и като цяло има какво да купите. Сета е направен от много други сетове, от които съм взел най-доброто и преработил. Съдържа информация от България, Македония и Турция. Всичко в сета е купувано от мен и преработено в студио. Тествано е също по време на работа многократно. По принцип не мислих да дам сета, защото много труд и много нерви ми отне за да го направя. Въпреки това всеки от колегите, който чуеше сета, оставаше приятно изненадан. Настояваше, че искат този сет. Доста приятели и колеги ме посъветваха да споделя сета. Така че реших да пусна сета на една достъпна цена за всички. Приятно слушане! Първия сет, който ще ви представя, е сет на Yamaha K920, така познатия сет на Сашо Биков. Сетът е направен с уникална динамика, както може да видите, примерно барабанчето, когато удариш по-силно, самото барабанче избива, както при истинския сет, и така като цяло за този сет. Втория сет е ашкалията, така познат. Следващия сет е акустичен сет, направен отново с страхотна динамика, почти като истински барабани. Ще усетите сами по свиренето. Също така го имам на следващата папка в стерео вариант. Ако записвате в студио или нещо подобно, стереото е уникално.
Следващия сет е един сет, който е доста разпознаваем, особено в модерната музика сега. Отново е друм сет. Повечето го използват в модулите TD50 или TD30. Аз съм се опитал да ги комбинирам, да съчетая и от звуците на двата модула. В този сет също съм поставил едно много интересно барабанче, което е с автоматичен рол и като го пичнем излиза по този начин. И това е последния от друм сетовете ми, Ритъм машина. Сетът е много динамично направен отново. Мисля, че ще ви хареса. Следващия сет е Конги. Отново абсолютно супер динамичен, направен. Мога да ви демонстрирам примерно в някои от зоните как има един звук, как като удариш по-силно има друг звук, на някои места има ролчета, примерно рол с стопер, и като цяло ще чуете сета. Следващия сет е един кахон, отново направен от мене с допълнително високи, защото знаете, в нашата музика се изисква сетовете да не са с толкова много баси, и ще чуете, ще ви демонстрирам. Следващия сет, който ще ви представя, е Давули, отново динамично, супер направено. За целта ще пробват моите колеги барабаниста Джани Йосифов и също така кларинет Алишен.
така, следващите два сета са два сета с дайрета. Ще ви ги покажа един след друг. Пасват за балади, турски песни и за абсолютно всичко. Дайрета плюс тейфове. Мисля, че ще ви харесат. Следващия сет е едни дайренца, отново направени с супер динамика. Много се харесват по сватбите. Като цяло сега ще ви ги демонстрирам. Сега ще ви представя и най-искания и най-очаквания сет от всички – тарамбуките. Направил съм две тарамбуки, които са... Едната е за поп-фолк песни или примерно балади, ще ви я демонстрирам, а другата си е напълно кючекчийска тарамбука, която звучи едно към едно като истинска. Който я чуе, се отчудва и остава доволен. Ще ви демонстрирам за какво става на въпрос. Изхвърляте го тука, на буклука, за него да ми фука, ми фука, на вратата ми да чука, да се чука, няма кой да му отвори. Изхвърляте го тука, на буклука, за него да ми фука, ми фука, на вратата ми да чука, да се чука, няма кой да му отвори. Следващите няколко сета ще бъдат с ефекти и тях ще ги покажа набързо. Също оставам някои неща, за да може като вземете сета сами да ги видите и надявам се, че ще ви харесат. Следващите ефекти са, ето тук примерно съм оставил един слайд бас. Ето тук виждате бак. Има доста работи. Както всичко е едни от най-модерните ефекти съм поставил. Също така тук имам един брояч. 1, 2, 3, 4. Let's go! Тук също сета е много интересен, доста време го търсих. Наложи се да купа семпъл пак, защото много от колегите не искаха да го продават. Много е интересен, особено за бързи неща, когато се свирят.
последния с ефекти е пак става за талава или такива работи, пак е войс. Пак става за такива работи. И като цяло това е.